И баща ми като дойде последния път и просто ми каза: Тончо, не дай да чупиш повече, моля те. Аз му викам добре, че си помислим. Ама не съм му дала гаранция, сещаш ли се? От тогава някак си просто спрях да чупи яйца. Спрях да се притеснявам и самия аз! Вдигайте ръцете горе, че си да играеш. Ало, я ми дай рихтер, бе! Що правя, бе, приятел? Аз при този не търс, че ще ти откинем каската, бе, момче! Какво? Ета идва, мама ти! Рихтере! Аз за кога ще се разправям с тебе, лайдар! Ама аз такова без да искам. Да, добре бе, до кога ще ни е баваш, а? Много така да кажеш месец, дата. Не знам, не мога да ти кажа. Има че удари, бре! Мали! Да. Глеса! Да. Аз се сопри! Добре. Пуки, че ти намала, Да, ама нали се сещаш, че такова... Не ме познаваш! Аре, повече да не съм те чул! Добре. Чао.